Та на глупаците. Началото на 21 век беше повратна точка в човешката еволюция. Естественият подбор, процесът, при който най-силните, най-умните, най-бързите се размножават повече от останалите, процес, който някога е насърчавал най-благородните черти на човека, сега започна да насърчава други черти. Съвременната научна фантастика предсказваше по-цивилизовано и по-интелигентно бъдеще. Но с течение на времето нещата сякаш тръгнаха в обратна посока – затъпяване. Как се случи това? Еволюцията не е непременно в полза на интелигентността. Без естествени хищници, които намаляват стадото, тя просто започна да поощрява тези, които се размножаваха повече и остави интелигентните да се превърнат в застрашен вид. Да имаш деца е много важно решение. Просто чакаме подходящият момент. В това не може да се хвърлиш безразсъдно. В никакъв случай. По дяволите, пак съм бременна. Мамка му! Вече имам много деца. Мислех, че пиеш хапчета или нещо такова. Ама не пия. Сигурно съм си мислил за Британи. Британи, не си. Не можем да имаме деца сега. Не и при това положение на пазар. Не, просто няма никакъв смисъл. Ела тук, кучко. На него не му пука за теб. Сигурно има какво да му хареса тук. Тя не значи нищо за мен, скъпа. Мамка му, не бях аз! 5 години по-късно. Най-после решихме да имаме деца и не че соча с пръст, но не върви добре. И това помага ли? Казвам само, че преди да направя инвитро, може би ти трябва да... Все, аз съм виновен, нали? Не, броят на моите сперматозоиди. Да, всичките ще ви изчукам. Браво, момчето ми! 5 години по-късно. Кливан има късмет, че е жив. Опитал е да скочи из джет от езеро в басейн и е набил четала си на метална порта. Но благодарение на стволовите клетки и изящната работа на докторите Крински и Алц Шулер, репродуктивната му функция е напълно възстановена. Не ми пипай оная работа! 5 години по-късно. За съжаление, Тревър почина от инфаркт, докато мастурбираше, за да даде сперма за изкуствено осеменяване. Но аз имам замразени яйцеклетки, така че, щом се появи подходящият човек... И така, това продължи с поколения и...